Финалната ми история тази вечер идва от далечния Сибир. Това е неприветливо място, което от край време се използва само за няколко неща. Там руснаците изпращат по-прогресивните си личности, които не са успели да се убият с водка и затова ги връчват на студа и заточението. Освен това в Сибир отиват по принуждение и наистина престъпни личности с тежки углавни престъпления, които тежат на проблематичната им съвест. Тоест, затворите в Сибир са основната и единствена забележителност на този суров, мразовит и неприветлив край на руската вселена. Един мрачен ден, защото в Сибир всички са такива, на вратата на една затворническа килия се появил нов пандищия и на всички в наказателната клетка направило силно впечатление какъв едър и суров мъжага е новия. Още с влизането си в килията, веднага щом решетката хлопнала зад гърбам, хлоп, той избоботил. <към> Има ли педалчета в тази килия? Настъпило притеснено мълчание. И по едно време един хилъв дребен затворник се осмелил да се обади. Аз, как се казваш, попитал го едрия мъжага. А дребнягата е отвърнал. Лена. Добре, е казал великана. Аз съм Наташа. Трябва да се държим заедно.